Полицията в Пазарджик се употребява като, цитирам, политическа бухалка. Спрямо местната администрация, твърди кметът Петър Куленски. Местният парламент трябваше да гласува пренасочването на общински средства, с които да се реши отоплението в няколко детски градини в града. До такова обаче не се стигна. Точно в този ден и час, МВР Пазарджик решиха да задържат един от общинските съветници за разпит. Точно в този ден и час, а не в друг. Това е безпрецедентна намеса в работата на местния парламент и оказване на натиск и използване на МВР като бухалка за политически репресии срещу неудобни опоненти. Депутатът от ППДБ Ивайло Шотев ще търси отговори за случилото се от министъра на вътрешните работи, когато Народното събрание заработи. Първото нещо, което ще направя, когато стартира работата на Народното събрание, да извика министъра на МВР на изслушване, за да разберем защо точно в този ден и точно в този час се е наложило да бъде спряна сесията на Общинския съвет и каква е ролята всъщност на институциите на МВР в този случай. Задържането на Искро Бейков доведе до спонтанен митинг-протест пред сградата на МВР в Пазарджик, в който участие взеха кметът, неговият екип, общински съветници и граждани. Ето, на какво основание ще го задържате тогава? Добре ден, утре спокойно можем да дойдем и да си ги довършите нещата. Ама, да. Добре, вижте, защото ще стане голям скандал. Да, айде. Изключително нелепа ситуация. Пет пъти променя. Докато щяха да пуснат общинския съветник, сега изведнъж са получили нареждане отгоре да бъде задържан, за да не може да излезе. Да отидем и да проведем сесия на Общинския съвет и да вземем важните решения. Ето как работят. Задържанията вчера сутринта на гранично-контролният пропускателен пункт капитан Андреево, общински съветник от Пазарджик, е на свобода от тази сутрин, съобщават местни източници. Те споменават, че подобна информация е потвърдена и от силовото ведомство.